Здравейте, казвам се Станислав Петков и съм кандидат за евродепутат от листата на ГЕРБ. Завършил съм две висши образования, в момента следвам трето. Докато уча, продължавам да работя като проектант на газови и топлотехнически инсталации. Захванах се с политика, защото ГЕРБ дава възможност на личности. Личности, които искат, знаят и могат да бъдат полезни. Като евродепутат, всичките ми усилия ще бъдат насочени младите и образовани хора да не напускат страната ни. Двете ми малки дъщери ме амбицират да направя най-доброто за тяхното и вашето бъдеще.